който правиш тая реформация. Ти си този Бог, който реформираш хората. Ти си този Бог, който приготвя сърцата на хората. Затова тая вечер те молим, тези, които са далеч, може да ги приближиш близо до тебе. Защото онази жена, която беше болна 12 години, тя нямаше как да получи целение за себе си, ако не беше се доближила до тебе, близо до тебе. Тая вечер тези, които са близо до тебе, те ще бъдат освободени, благословени, целени в името на Исус. И тая вечер ти благодарим за всички гости. Гостите, които си ги изпратил в България. Както ние вярваме, чрез тях има да вършиш. Това, което има да вършиш, ти ще го извършиш. Затова благославяй този екип. Боже, изпълни ги с дух, сила и помазание и благодат тая вечер, Господи. Докосни сърца, които ни са докоснати тая вечер. Всичко това сме ми просим в името на Исус и казваме заедно едномощно Амин! Пастор Сашо, заповядайте да се помолиш. Алелуя. Слава на Бога. Приятели, събрахме се тук, за да приветстваме не човека, а за да приветстваме Господа на силите и на славата. Този Бог, който е творец на всичко видимо и невидимо. Този Бог, който те призова, предозна, предопредели и постави. И Той иска да се прослави